Здравейте хора! Днеска ще играем Скели Шаурма. Всички гледам тази игра го играят. Нека и ние да пробваме на 3. Започваме. Хайде, нека да започваме с нашата игра Скели Шаурма. Започваме да играем Скели... Ще играем на Store моде. Нека да направим Store моде. И нека сега чакаме да заради играта. Ей, коле. Ей, гити. Ето хора, започваме с нашата Скели Шаурма да почваме да го играем. Пишете в коментарите каква следваща игра да играем. Нека да стигнем 300 лайка на това видео. И ето хора, в играта сме в Скели Шаурма. Никой няма сега на пътя. Нека да тръгваме да отворим нашия магазин. Защото ни чака 4 дни работа. Ето, отиваме сега да работа. Много бавно ходим, защото не така. Тая работа имаме някакви Скели Шаурма, започваме брат. Първи ден. Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Yes, Let's Скели start with Шаурма, the yes. basics. Step 1. Turn on. Окей. Now open the И window. сега да Let отворим. everyone know you're Господине. ready. Това. Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly, just like we are. Здравейте хора. Чакаме сега първия ни клиент. Не знам ще дойде ли, но ще чакаме. Хей, Скели Шаурма! Тук съм брат. Чакам да продължаваме с нашата игра. Skip to tutorial. Нека да чакаме. Първия ни клиент. Не знам кой. Значи. О, трябва да направим пръвката, защото няма пръвка. Чакай да го правим тек.